Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Съседа. От доста дълго време чакате за него, така че получавате го преди да започнем. Не забравяйте, че ако искате още на него, щупете дешко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да не забравите, че днес съм наживо от 18.00, като ще започнем с 2 часа игра с вас на GTA 5 онлайн, а след това ще преминем и към ролплея. И по-специалното днес е, че ще играем на къстъм карти, които по принцип не са от Съседа. Та първата е къщата на баба, а втората е от картата Five Nights at Freddy's. Така че надявам се да ви е интересно, ние не знаем картите и надявам се да се получи добре. А сега ви пожелавам приятно гледане. Абе, искате ли в къщата на Грани, питах? Не. Абе, добре! Айде, между другото, защо? Защо играта ми казва Start Game? В смисъл, вече не пише Рейд. Пише всички брейвове. Не, това е щупено, трябва да балансира другите герои. Не само брейва да става за нещо. И детектива от време на време. О, не мога да повярвам, пускани! Айде! Махам се от тази стаечка. Така. Имам как в тази игра. Добре дошли в къщата на баба. Взявам втори фенер. А, не, камера взех. Ако играеш играта на лоу, всичко ти е... Паричка, не, вземи паричката! Взех монстре, ласмен, монстре, ласмен! Монстре! Е това, с фенера! Аз съм това. Добре, ла тука. Така, не мога да минавам, защото някой ме блоква. Така, тук ти неща има. Абе, не мога да отворя най-добър. Паричка! Не, моля те, стой бе, стой! Спри! Стигаме шиба бе, брат! Искам паричка! Мискай! Чакай, не съм те шибал. Стой! Някакъв хори с база зад нас. Добре, внимавай да не ни изпердаши. Тия настройки в тази игра са отвратни. Добре, бе! Паричка за мен една. Взимай си, ела насам! Васе, знаеш ли кога ще ти кажа? Вярвам ти. Това път ти вярвам. Ама аз не съм! Не, някой му удари! Монстре, този зад нас ни удря! Така. Така. Един ключ не съм намерил, преди да ме... Да, внимавам дупките. Намерих ключ. Защо? Браво. Аз не намирам нищо, паричка. Кот се кажи какъв ключ си намерил. А, намерих червей ключ. Браво. Къде сте? Чакай, ма повече. Само с един няма да се връщаме. Ма къде е главната врата, за да ги изпълваме? На... Паричка. Някой умира. Оставете му. Монстър е надолу, монстър е. Насам. Чакай, вижте тук. Чакайте ми, има тук едни шкафчета. Монстре, къде си? Взимам си паричка. Къде сте ви? Добре. Аз съм сам. Къде сте? Монстре. Аре, там има врата, там има врата, ла! Има и съм. Ето, идвам. Още нагоре! Ма защо отиваме нагоре, няма да оставим ключовете. Чакай. Аз ключ, аз нямам фенер. Добре, заповядай. Чупих нещо, мляко. Ключ, син. Къде? Два ключа имам. Айде надолу! Къде си? Добре, следвам те, Васе. Давай, след мен. Искам тия двамата черните. Ама вие сте? Насам. Добре, скачам. Получва. Я погледайте паричка. Ключ! Фенерче. Найс, взимай. Така. Паричка. Насам. Ето е вратата, ето е вратата. Това не е вратата. Това не е вратата, Васе. Ето я, ето я. Три сини. Червен. Един син. Два си. Един, да. Един. Чакайте да си взема някакво оръжие, за да се предпазвам. Ясно съм оръжие. Едва ли е пило? Да е доста добър рън направих. Червен ключ! Чух нещо. Къде отидох? Сини, два сини. Аз съм при някакъв тапък. Помощ! Изгубих ви! Ето аз съм за тебе, аз съм толкова. Коца насам, коц! Здравейте се в началото, аз здравейте. Така. Ето тук има бутон! Някъде. С който можехме да гледаме кой къде е. Еми не знам, някъде тука май беше. Само аз ти си нямам идея какво се случва. Тук всичко отворено. Този седи и гледа нагоре. Обладане. Може да излезем навън, елате? Айде. Елате да ви стане къщата отвън. Къщичка, баначка. Брат, къде падна бе? Слизаме. Ела да ми светиш, че нямам фенер. В мазято. Не насам, монстър не насам. Пари. Не баре бе. Всички ги взе. Чупи натам. Чакай да си взема фенера. Не мога да си взема фенера. Взехте ми двата фенера. Веднага ми върнете. Не съм взел фенера аз. Ето. Чакай. Пара. Става бе. Жълт ключ. Брат, как се случваше фенера?
Добре бе, защо няма син? Хора, делата има тук на долу път. А кой е това? Кой е този цвети зеления? Къв зелен бе? Е той, кой е? Аз съм тук. А, еми имаш някакви зелени светлини по теб или сини са, не знам. На тебе съм. Абе, ние се изгубихме бе, брат. А! А, намерих някакъв, намерих някакъв. Да, да, да. Махни го, махни го, нагоре, нагоре. А, давайте нагоре. А има ли каква огромна къща? Ако сте играли грани, ще я знаете, ама аз не мога да се ориентирам още. Знаете ли, че дойдохте, че дойдохме тук, не бяхме да. Добре, а насам не сме били. А тук е някакъв търс. Няма. То сега пък като. Тук съм. Аааа, създера! Остана! Помаш! Къде, къде, къде? Ето! Остат! Шибай го! Удри го! Гонете го, гонете го! Атака! От засада, брат! С телевизора ще го шибна! Така, шибай, шибай, шибай! Удари го с телевизора! То си ядоса! Айде! Остава, бе! Стара на дете! Удри го! Браво, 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 браво! Разбихме го, го! Добре, сега, какво правим? Ами трябва да намерим син ключ. Никъде няма сини ключ, ела насам, насам. Насам не сме били май. Аз трябва да се разпитим. Чакайте. Не знам, те гаргите никога не са ми помагали на мен. Да, ама то аз намерих няколко други ключа, които не са сини, така че... Да, да, да. Еми, някой просто е пропуснал. А, чукат, има друга барака. Чакай, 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 чакай. Има друга барака. Давай. Червен, the fuck. А, врата отворена! Минута! Шнай, шнай, шнай! Монстър първи. А, здравей, мерси. Бабай! Чифи, здрава си. Шнай, шнай, шнай. Абе, защо на мене не ми излиза? А, ето бе, излизаме в стената. Браво, джиджи. Коце, ти си, нали? Аз съм сам! Нали знаете, че аутитапването нищо не влияе на зареждането на останалите? Хора, смели сте? Играете ли? Да, къде си? Мене не пуста в стаята на съседа, брат! А, монстре, ти ли си тоя черния? Ти беше тоя черния, не? Аз съм, да. Аз съм тол. Стой с мен за известно. Кой е играл Five Nights at Freddy's? Аз не съм. И аз не знам как се играе, гледал съм. Тук има някакъв бинокъл. Така, тук не мога да вляза, защото то ме пъдва. Паричка. О, тук има някакъв човек, не махам се. Аз нямам идея кой къде е. Не, брат, тя в смисъл е толкова затваря в тази стана да не излезеш. What? Котсто приключ. Да не излезеш никога. Пара, ключ! А, тук къде се затворя? А, може се затворя това тук. Добре, аз намерих ключ. Къде е вратата? Остави го там да е затворен, да не помърда. Хора, къде е вратата? Насиле, първо да намерим ключ, па после да търсим. Аз намерих! Чух съсед, чух съсед. Къде? Чакай, мисля, че е в стата, където го затворих. Къде? Да, този който го затворих, помощ! Идвам! Почакай! Идвам! Почакай, почакай! Монстър умря! Къде си коц тогава? Къде си коц? Аз съм на главното! А, не, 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 брат ти, коц е брат ти, брат ти, другия брат! Този с светлите дрехи. Той, тето е като тебе, само че светля! Неоновия син! Неоновите. Е този, този е подскача при нас със съседа. Коце, коце, насам! Коце с мен, аз съм! Коце, светкам за тебе! Насам! Коце! Реци, какво си? Коце! Това е коцето! Коцето е единствения такъв! Не, двама са такива! Не бе, коце! Другия го уби! Той уби другия! Само коцака остава да е! Не е коцака, бе! Абе убивай коцака, какво се прави на интерес, убивайте го! Не е коцака, бе! Абе как ще не е коцака, бе! Ма как се? Изхвърлих си ключа без искам! Дай му с 100, бе! Дай му на 100! Изхвърлих си ключа! Намери си го. Убий ти коцака, като ти кажа, че не е ключал! Абе, абе, коцака е, бе! Абе, ще те смажа, бе! Ето, коцака, като ти кажа, че коцака! Коцака, ще те смажа, бе, от тука, бе! Къде, бе? Абе, кой се помниш, бе? Къде си? Ти си тепанар, като ти кажа, че коцака е коцака! Не мога да мръзна това лепило! Ама аз не го виждам! Абе, влезе в някаква стаичка сме! Ето, удря го! Тебе те шибнаха, бе! Стъкнах се! Стъкнах! Прайс. Убит го! Бой! Нажна лица куката му, майка, това ли искаш? Оцели го! Брат, уди го, френи! Помощ! Помощ! Удари го! Това беше най-добрия ми шоп! Дай му с стола! Не мога! Дай му с стола! Дай му с стола!
Абе, седи там, тук има 1100, не е честно. Абе, брат, не ми застави пред стола. Утре го дебеле, утре го дебеле, умря, умря. Не, не умря. Избяга. Стой, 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 остави го, остави го, остави го. Стой, гледай. Ти е лепила от земята, аз не му мърдам. Стой, монстре, къде е вратата? Не знам да се. Еми, лада я намерим. Чакай, къде си? Ето ме, седнах на масата. Не, бе, защо му отвори? Васе, защо ме тук това лепил по земя? Аз ще лефта, честно ти казвам. Това лепил да го махна. Ела насам. Ела насам. Идвам. Насам. Ето я вратата. Така, стой са. Ела насам. Търси. Какви ключове ни трябва? Стой да видя. Чакай, аз ще видя също. Чакай. Два червени, син и жълт. Това няма да го спечелим никакъв шанс да намерим това ключове. Много ни остава. Тука е, тука е, тука е! Да, чувам го. Излез, излез! Половина наша! Удари го. Пак се набих лепил. Пак се набих лепил. Оцелих го. Не тия глупости от тая игра. Монстра, остави го! Оставете го, оставете го! Стой! Стой! Добре, Васе. Стой! Давайте насам! Да. Монстър е насам! С мен! С мен! Торита! Стига си, Тълбе! Не, не, къде си дори? Накъде тръгваме? Една сам трябва да сме. Чакай. Се, виж, виж. Трябва да тръгнем на ляво. Ето го, ето го, ето го, ето го! Така. Дай му с това. Дай му с това. Няма папа! Да. Дай му с това, бе! Умря, умря! Да. Монстър е насам, монстър е насам! Точно насам, давай. Ти ли си? Да, аз съм. Е, кой да е? Паричките са ги си взема. Стой, ела, ела, ела! Ела, бе! Стой, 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 виж тук има нещо, бе! Бързо, ама аз там го се ключа вече! Насам! А, така ли? Идвам, идвам. Така, давай насам. На нашия шумен ни седи. Еми, каквото иска да прави. О, пари! О. Ключ! Намерих един син! А, монстър е шумър от студ, обаче аз екрана ми замръзва. А, това не е проблем, това е просто ефект. А, окей. Мисля. Не мога да взема, има паричка под колата, не мога да стигна. Стига, бе! Абе, как да я взема? Гадна игра, скапана. Не, не, вие срам. Добре, давай, давай да се връщаме, давай да се връщаме. Ела. Аз взем камера вместо стол. Стой! А, ела насам да обиколим. Така ли ни че сме отвън? А, виж, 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 виж! Харесва ми как го лъжиш. Чакай, нали? Нещо. Виж, тук трябва да има ключ! Стой, стой, стой! Няма. Браво! Остана ни жълт и... Какво е син? Паричка... Паричка... Няма... Тук провери. Няма. Паричка. Гардероба? Няма. Не. Добре, давай на... Давай на сам. Това той ли е? Той е, той е, той е. Убив го. Мале си тази купка, гадна. Монстре, влез да вам! Монстре, фала ме! Спасихте. С книга. Ключа си изтървах! Ма защо? Къде си, бе? Ето го, зад нас. Фана ме! Монстре, удри! Монстре, не го удриш! Удрям го. Ма нали трябва да го настига? Сега ти го удари. Аз ще го ударя съм. Трябва да влезем! Трябва да влезем, трябва да влезем, защото нямам такова! Чакай, чакай, качи се нагоре да си взем материали да го... Аре, да, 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 качвай се, качвай се, качвай се, качвай се! Стой горе, стой горе! А, това не му направи нищо. Хвана ме! Монстра е! Чакай, нямам с кого да го ударя! Айде, аз заминах, за малко! Трябва да го убием, трябва да го убием! Убий го! Добре, а, Васе, проблем. Доджах! Един ключ. Взех синия ключ, но проблема е, че... Ето, ето, Васе, бързо! Стой, къде ми е другия ключ? Взей го, взей го и двата ключи взей, давай. Ама той е долу, той ни кемпи! Спокойно, ще го бием с ключовете. Стой, не, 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 стой! Стой, да взема два предмета! Добре. Така. Да вземи по-хубави, не... Чакай, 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 чакай! Виж го къде! Монстре насам, монстре! Монстре, бързо! Напада ми! Хвана ме! Брат, защо не влезе вътре? Ама, как да... Какво да направя? Няма как да вляза, аз бях за тебе, бе, Васе! Той да не е умен, удари го! Удари го! Не мога! Ти си бавно развиваш! Ти си бавно развиваш! Не, не, ти ще уле го френа! Ти как очакваш да вляза, като той да се върна буквално след като ти влезе? Бате! Той тръгна нагоре, браво! Що не влезе вътре? Но питах се, бе, нали? Той се върна веднага! Той се направи, че завива и веднага се върна! Добре. И ме дръпна с кухата, защото той е блицкранг. Мхм, и... Не, значи ти... А, що ли скочи на вратата да те питам?
Защото не иска да те оставя, защото щеше да те убие. Защото си викам, че... Да скочиш на вратата, бе! Защото не знам къде е вратата на се точно. Еми, аз ти викам, той тръгна... Аз ти намеквам, че трябва да тръгваме, защото той се като... Ама аз скочих първи и ти поставаш и горе и аз си викам, окей... Чакай малко, бе! Само ти кажа, не знам как си скочил първи, като аз бях сам вътре. И те гледам как те дърпа. Намерих ключ, пустаме директно до ключ. Окей. Жи си ги. Какво бе? Служи си скинове за брейва, за да виждам как изглеждаш. Нямам скинове. Някой ме уцели веднага. Мерси. Три жълти и един червен. Къде бе, къде? Кот, това ти ли си на оновия? Същия. Всички ви изгубих. Чакай сега. Червен ключ намерих. Добре. Василе. Аз съм в Василе, Василе. Не съм аз! Ето го! Къде, къде, къде? Видях го, видях го, видях го, видях го! Оцели го, оцели го, оцели го! Изпуснах си ключа. Не бой се! Мръдни! Ти измъкни го, когато тям да сложа. Той, не, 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 помогли ми! Два оранжеви. Да, знам, аз отключих два. А, той бъгна през нас. Кое? Къде? Измъкнах го. Майко! Дай му с стола, дай му пак с стола. Умря, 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 умря. Не видяхме кой беше. А, два жълти, аз отключих два вече. Ми да, само два оранжеви или жълти, не знам. Бах ти бързото, брат, аз направо ги ръшна. Този може да се преобразява на някой от нас, да знае. А, той за ключ, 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 ключ! А, Васе, мисля, че аз намерих ключ. Чакай, в туалетната. Васе, има тук ключ, ама не мога да го взема. Къде бе, човек? Има жълт ключ. Къде? В лобито. Ела при лобито. Търси в кени факто, човек. В лобито съм. Абе. Управете си играта. А, дебеля! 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 Удари го, удари го, удари го. Удари го. Брате, съседа. Удари го. А това се преобразява на който си иска. Намерих единия жълт ключ. Преобрази се на Василето. Помощ! Помощ! Спасете ме, да си доста ключа. Помощ, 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 помощ. Стой! Брате, той постоянно се преобразява. Добро ще взема паричка. Обувките, обувките му светат, обувките му светат зелено. Айде бой. Абе дай ми паричката, е. Кот стоя бъгна. А, заклетих се. Ритайте го, ритайте го, ритайте го. Пари, пари, пари. Не, мене бе. Умря, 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 умря. Само ми, а, червен ключ, намерих. Един жълт ни остава. Аз съм със един, просто тем да го оставя, айде. GG. Кое? Чакай, толкова бързо! Къде е вратата? Е тука! Е тука, е тука. What? Къде е ти тука, къде си ти? Абе, Василе, бе! А, да. Вау! Айде, махам се. Айде, чао. Айде, чао. Мале, това ако го бях видял по-рано, щях да си го взема, но уви не се паднах със сет. Няма значение, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.